Хора, прибирам се от училище и трябва да извървя цели 3 баира. Погледнете сега колко малко ми остана. Ето там долу имаше един друг баир. Сега се изкачвам по този. Ето тук. Поне че се радвам, че не е по онзи. На камерата не изглежда толкова хубаво. И колко е голям. Буквално ме очаква още един баир нагоре. След малко ще ви покажа другото. Аз ще ви покажа малка част от него. Ето, това е поне половин час. Мале, колко хубави дървчета. Хора, искам да ви кажа нещо. Поддържайте природата, моля ви. Защото иначе ще сгубим дърветата, цветята, тревите, които са за кокошките и за нашите животни. Хора, ето една хубава гледка. Едни дръвчета. Искате ли да ви покажа какво разваля гледката? Ето тази кола. Затова вървя, защото да съм здрав. Ето сега. Ето още едни дръвчета, хубави. Едно малко сладко кученце. Не знам защо наджавках куче. Неговото приятелчето ми. Да, поне че са малки. Там горе има още две. Поне че ги познам тия кучета тук. Там още някой. Ето вижте каква хубава природа. Сега тук вижте какви хубави дръвчета. Наистина пазете тази природа. Защото може да ги няма тия треви, които помагат за животните ни. Тя хубави дръвчета. Хора, ето тук Галя едно кученце. Виж как си хладичко. Но нямам храна за тебе, съжалявам, прибирам се от училище. Ето и другото, го е страх. Ето е много сладичко. Него. Погледнете как спушка едно зле. Хайде, аз ще те оставям, куче. Сега как е доволничко, как маха с опащица. Ето там и другото злобно куче. Хора, погледнете каква яка пейка. Не минавам за първи път, просто искам да ви я покажа. Ръчно направена, хубава, стара и не е толкова лоша. Погледнете колко е красива сега. Ето и още дръвчета. Ето какви хубави дръвчета. Погледнете каква красота. По-хубаво нещо не съм виждал. Хора, кучето още ме следваше. И после се отиде при други хора. Ето хора, още цветчета тук много са хубави. Погледнете ги само.